И здравейте на всички, аз съм Doomlord. А това е първо ниво на един мап, който в началото аз започнах, пък после един, така да кажа, тролер го пипна тук-там и ме предизвика да го мина докато снимам. Аз няма да се откажа и ще го мина целия, но за сега ще почна само с първо ниво. Та сега ето това е първо ниво, давай късмет, дрън-мрън, така мога да използвам командата Kill. И трябва да намеря 4 ръчки, за да отворя вратите. По кой тръг да пътна? По кой път да тръгна? Онче, бонче. Щупено пиронче този. Да го забравя и да кажа да внимаваш. Добре. Сериозно ли? Паеженки. Добре. Сега, трябва да ги прескоча. Очо! Стана. Я. Браво, това е изхода. Събрали ръчките. Сериозно ли бе? Само това ли беше? О, чест. Яко. Какво? Да му се не види, прецакаха ме. Кой панър го измисли този мап? What the fuck, аз съм се гличнал. Какво става сега? Мога да използвам командата Kill. What the fuck пише на български. Ох, това изглежда, че болеше. Ами разбира се, че боля, бе! Гати шитнята. Добре. Значи, поне намерихме вратата. Да пробваме втория път. Този се разклонява. Я да мина от тука. Това до никъде не води. Не мога да ги отварям тия, но то ще ми го пусне. What the fuck? Мамка му мръсна! Защо? Не! Няма да умра! Сам ще се убия. Да му се не види тъпия мап. Що ли го пребараха? Въобще много яко са го сговньосали. Така. Я да видим да съм. Паежинка. Ще прескоча. Прескочих. What the fuck, Добре. Дигам рейдж. Тук какво има? Нищо няма. Картина. Сериозно ли бе? Няма ли път нататък? Добре. Кото и. Да стъпя ли или да не стъпя? Моля ти се, не ме тровай този път поне. What the fuck, Защо? Тъп мап. Прецакане. И да, заболяме. Аз откъде минах, аз забравих откъде съм минал. От тук някъде тръгнах. Значи насам бях нататък. 2 пътя. Я да мина по този. What the fuck, чест. От тук ще го отворя. Тук не може. Ръчка. И така без нищо. Добре. Така, този път. Така. Какво лагнал Още един чест. Яко. И в него и 2 ръчки. Добре, за сега нещата тръгнаха на добре. Признавам си. Хареса ми. Добре. Та сега продължаваме. Единствено не съм минал по този път и мисля, че тук трябва да е следващата ръчка. Докъде водиш ти? Моля ти, не ми казвай, че е задънено. Ръчка! Yes! Успях! Това беше твърде лесно, за да е истина. Имам чувството, че сега, точно след малко, ще бъда прецакан. Добре, първата ръчка. Така. Да му се не види, това ли беше? Не. То е джъмп. Много съм зле на тия джъмпове. Ще падам сега, като го ведом, може да ги мина на гейм мод. Що лагнал
Фенсове. Имам фобия от What the f... Ха! Давай. Давай. Ти си як. Ще издържиш. Добре. Море хард. What the... Добре. Добре. Да му се не види. Тъпа говедарщина. Кой те измисли джъмп такъв? Не. Лодза. Съжалявам, ама просто да се получи някакъв клип, трябва да го мина на гейм мод. Ей така. Опа. Сега читвам, ама, защото, нали, за да се получи някакъв смотан клип там. Да прилича на нещо клипа, защото вече взех да се нерва на тия неща. Добре. What the fuck, Защо? Усещам, че на по-следващите нива ще има много рейдж квит. Така, добре, давай. Давай. Така. И сега. Един фенс до някаква стая. Само това ме дели. Успях. Да му се. Ти мина първо ниво. Поздравления. Лего, айде. Лягам да спа. Това беше изморително, но го минах. И аз сега да си включа пак на... Добре, тук мисля, че беше нещо като бонус левел. А пак Pleasure Plate там е за следващото ниво. Така че... Вземи това. Морковна клечка. Яхни прасето и дай газ. Я да видим сега. Мамка му. Хубаво е как. Сега да скоча ли? Аз да не съм тъпта да скоча. Добре, ще скачам, какво да правя. Добре, стигни се до Муорт. И сега, 1, 2, 3... Останах на половин сърце. Айде, пращо. Дя. Айде. Набузи малко, де. Рън. Айде. Дай повече газ. Давай. Ха-ха. Прецаках. Боклук! Защо? Мри пасето бо! Да му се не види. Кой го измисли? Гати. Това ще бъде клипа, защото много режнах. Другия път ще го завършвам. Чао ви хора. Абонирайте се за това прасе, което ще убия и ще направя пържоли от него. Чао ви. Защото... Да. Много се ядосах и с това ще свърши клипа. Просто... другия път ще се върна на второ ниво.